си митин. Всички гости дошли в нашия хубав празник, режим и здрави. Мадара Боля сама показва по себе си толкова добра. Как се води сама? Благодарим ви за всички вас, които правите празника по-щастлив и по-добър за всички нас тук. Благодарим си ви! Здрави на децата, да видите на шагани! Браво! И понеже сте уникална група, получавате и този страхотен плакет за участие в 17-та фестивал на Тукевските маскарадните игри с Ивентия Бетва Земя на Кукери. Страхотен сте! До година е още по-успешно! Yeah.